Скъпи братя и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 85-я псалм. Господи, Ти си се показал благосклонен към земята си, върнал си Яков от плен, простил си беззаконията на народа си, покрил си целия им грях. Отмахнал си всичкото си негодование, върнал си се от разпаления си гняв. Върни ни, Боже, Спасителю наш, и прекрати негодованието си против нас. Винаги ли ще бъдеш разгневен на нас? Ще продължаваш ли да се гневиш от род в род? Не искаш ли пак да ни съживиш, за да се радва Твоя народ в Теб? Господи, покажи ни милостта си и ни дай спасението си. Ще слушам какво ще говори Господ Бог, защото ще говори мир на народа си и на светиите си. Но нека не се връщат пак в безумие. Наистина Неговото спасение е близо до онези, които се боят от Него, за да обитава слава в нашата земя. Милост и вярност се срещнаха, правда и мир се целунаха. Вярност пониква от земята и правда е надникнала от небето. Господ също ще даде това, което е добро, и земята ще ни даде плода си. Правдата ще върви пред Него и ще направи стъпките Му път, по който да ходим. Амин. Ще чуем и отказ от посланието към Галатяните, 6 глава, от 7 до 10 стих. Не дейте се лъга. Бог не е за подиграване, понеже каквото посее човек, това и ще пожене. Защото който сее за плътта си, от плътта си ще пожене тление, а който сее за духа, от духа ще пожене вечен живот. Да не ни дотяга да вършим добро, защото ако не се уморяваме, своевременно ще поженем. И така, доколкото имаме случай, нека да правим добро на всички, а най-вече на своите по вяра. Амин. Ще ви прочета и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, четвъртък, 25 март. Жена ми много обича да работи в красивата ни цветна градина, но тя има и много други задължения. Ходи на работа, доброволка е в една местна организация, ръководи скаути и се грижи за семейството. А градината се нуждае от поддържане. Един ден тя се прибра и каза, че ще се откаже от цветята, защото не може да се грижи достатъчно за тях. Аз не съм добър в градинарството, но на другия ден се събудих, взех ръкавици и преносимото си радио и се заех с градината. Докато почиствах тревата, слушах хубава музика и изказвах благодарност към Бога. Благодарих му за здравето и за възможността да свърша тази работа. Благодарих му за своята съпруга, която прави толкова много за семейството ни и за други хора. Няколко часа минаха неусетно. Помощта ми донесе радост на двама човека. Всички искаме да знаем, че сме обичани. Дори малкото време отделено за някого носи радост както на него, така и на нас. Небесни Татко, благодарим Ти за всичко, което прави за нас. Помогни ни да не се уморяваме да споделяме Твоята любов и доброта с хората. Амин. Мисълта за деня е: кой се нуждае от помощта ми днес? Нека да се помолим. Милостиви Господи, ние Ти благодарим за това, че ни напомняш, че нашата помощ е необходима на някого в днешния ден. Че ние сме в състояние да бъдем помагащи ръце и добро съчувствително сърце за човек, който се нуждае от помощта ни. Отвори очите ни, за да можем да видим нуждите на хората около нас. Понякога тези нужди са скрити. Хората се срамуват и притесняват. Помогни ни да видим и ни дай дръзновението и желанието да помогнем. Да изявим на дело Твоята любов в днешния ден. Оставаме се в Твоите ръце и Ти благодарим за всичко. Пази ни, напътствай ни, ръководи ни чрез Твоята мъдрост. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.
Thank you.